Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в, в канала на Карбовски, YouTube канала на Карбовски, и ми е гост Мариан Вълев. Аз съм Мариан Вълев, приятно ми е, това е Мартин Карбовски, който е мой кръстник. Време беше да мой кажем, стар да. Приятел. И по този повод въобще не се срещаме. Просто аз гледам, нали, да не съм част от неговите грехове и той от моите, явно заради това. Което е абсурдно общо, заето да, очевидно близките хора нямат никакви намерения да споделят да се виждат близост помежду си. Да. Което е, слава Богу, бягаме от конвенционалността по този начин и можем да си позволим да сме максимално искрени. Да, и нови. Един и за друг, нови. Да. Защото ако живеем заедно, ще бъде наистина латентен хомосексуализъм. Да, а ние сме прекарали доста време заедно. Господ е решил да ни раздели, за да ни събере. Това е Волтер. Да. А, това е, той пък познава Волтер. Сега ще ви кажа. Тук, като сядат хората, които ще интервюираме, трябва да веднага да кажат кой е това, защото иначе излизат и си тръгват. Не допускаме хора, които не знаят кой е Волтер. С голяма обич този човек го каня, защото той е... С неговия си бунт, той винаги изчезва от полезрението, зад хоризонта крие се някъде. Той е като йети в нашата култура. Всички го търсят, а той седи някъде и живее изкуство. Обаче сега е направил нещо, което е тотален бунт. Той човек е направил какъв е бунт. Снимал е собствено кино с телефон. Цял един филм с телефон. Както казват културните журналисти, журналистите, които отговарят за културата, какви бяха вашите творчески планове? А нашите творчески планове бяха да заснемем този филм, точно този филм с телефон по много причини. Едната от... Както с тебе винаги си говорим само за революция, да, революционната причина да снимам с телефон е може би същата причина, поради която ти стоиш тук затворен в това твое малко студио. Въпросът е, че може би има момент, в който усещаш, че не ти дава някой някъде отгоре. Не ти дава. Не ти дава, не ти позволява да говориш с твоя глас. Позволява ти да не просто да правиш кино. Глас. Не, не, да говориш. Да говориш да. Да говориш, да бъдеш свободен журналист, свободен поет, свободен... Кинаджия. Автор. Да, автор. Автор, кинаджия, да, в моят случай кинаджия. Никого не упреквам, но някъде там има някой невидим, който определя правилата, някой, който дърпа конците. И слава Богу, че имаме интернет. Слава Богу, че можем да си позволим някъде да се затворим в някоя стаичка или да вземем едно телефонче. И да излезем. И да разкажем нещо или да кажем нещо. Ти си телефона, успяваш ли да го разкадруваш? Да, правиш плановете? Да, смисъл... Кажи телефона Galaxy, то го пише в да, надписите. Телефона Samsung, да, Samsung S22 Ultra Galaxy. Страшно благодарен съм на моите партньори, но тук... Те пари дадоха ли или само телефон не дадоха ми пари. Дадоха ми пари, които пари аз трябваше да платя на хората, за които съм много благодарен. Да. И знаеш, и за това ще говорим. Всъщност, може би, нека първо бъдем малко негативни и после бъдем малко позитивни. Искаш така да го разиграем в двуактова структура. Добре. Тоест, много хора помогнаха, за тях ще говоря по-нататък. Въпросът е, че когато толкова много хора, а не държавата, застава зад изкуство, държавата застава не ти е длъжна за изкуството. По закон е длъжна, но когато само едни и същи определени хора се възползват от този дълг на държавата да правят нещо, което да. Дори не излиза на белата, тогава става малко съмнително. Да. И тогава наистина имаш нужда от един шиван телефон, да заснемеш, да разкажеш една история, която, слава Богу, никой не заглушава, слава Богу, никой няма да ти каже както на ниво сценарий, о, не, в България нещата не са такива, нашето младо поколение. Това е прекалено. Не е отдавено в поп-културата, ти си много краен, ама филма се казва Чалга, ти за Чалгаджи. Филма се казва Чалга. Да, ти за Чалгаджи или разказваш, никой не допуска, че всъщност Чалгата е вид култура, Чалгата е начин на мислене. Не просто култура, Чалгата е вече страшно силно инкрустирана вече в мозъците ни. И... Вчера гледах клип, че две момичета бият трето момиче, ма го бият. Да. И по ново време някой пуска нещо от телефона си музичка и те почват леко да правят така, докато третата го бият, двечките правят така. Да. Ами да, и затова нали, огромният проблем е същата държава, която определено не се грижи за културните потребности на младите хора и ги оставя буквално в нищото, пуска ги там, където блинк-блинк, нали, знаеш, блясъка и красивите светлини, и красивите и лица от интернет, бързите пари, тези красавици, които живеят много лесен живот. И... Да, но това беше хубава идея. Когато е американска, тя се нарича Холивуд и не е лоша толкова тази идея. Ами не, но това е въпрос на култура, нали, когато имаш някакъв, как се казва, някаква концепция,
концепция за това как ли аджеба културно да, да развиваш младите хора. Имаш отговорността за тях най-малкото, най-общо казвам, така както нищо не искам да кажа за комунизма, но, но както нас ни учиха в комунизма до някаква степен, ние ходихме на училище, ние знаехме. Ние ходихме на училище. Каква е литературата, коя е качествената литература и качеството на кино. Да, може би не ни даваха да носиме дънки. Затваряха ни, заключваха ни. Аз съм ял бой много пъти. Постригваха ни. Постригваха ни, правиха на нищо. В никакъв случай не утвърждавам комунизма, но може би пък истината е някъде по средата. Не може да я караме само със слободия. Така да е, смисъл за това, за това е много хубаво. Интернет е хубаво нещо. В смисъл, интернет позволява на много, на много изчади да изпълзят от, изпод чергата, да излязат от камината и да, и да хвърлят сажди, но също така и позволява на хората да комуникират свободно помежду си. Така че, нали, всяка истина си има две остриета. Интернет позволява от камината да излезе не само Гринча, да излезе и Дядо Коледа. Трябва еднакво да има така възможност да излезе абсолютно, от камината. Да, и, и това пак е въпрос на културата на самите хора. Не, въпрос хора, е на енергия на хората. Да, гледах, това, ти вадиш телефона и почваш да снимаш и толкова самоуверено и толкова налудно според мен. Ти успя ли да го, ти завърши ли го? Да, да, филма е, да, в момента сме на груп монтаж, зрителите ще имат възможността да видят трейлера в твоето предаване. Дай сега да го пуснем. Окей. Пускаме. Пускаме. Както се помня, винаги съм мечтала да стана певица. Успех. Да стана звезда. Записана сте като Барбара. Може ли да ви наричаме Барби? Ай, за какво друго можех да мечтая? Някой беше казал, че харесваме само това, което виждаме. Абсолютно. Значи искаш да станеш певица. Обаче имаш ти малко проблем. И как смяташ да платиш за всичко това? Аз да ти платя на теб. Ти усещаш ли как ме обиждаш в момента? Парцал! В бъдещия си живот виждах само слава и блясък. Виждах милиони фенове, дизайнерски дрехи, скъпи коли и VIP ресторанти. Мечтаях всички медии да пишат и говорят за мен. Мечтаях да бъда щастлива. Да бъда звезда. И не разбрали, че докато не я направя тази операция, веднъж завинаги не стана перфектна. Няма да опитвам нищо повече. Живеем в свят, в който качествата на хората се измерват според броя на последователите им в Инстаграм. Красотата в кубици силикон, а достоинството в банкноти. Свят, в който любовта се среща само в постовете ни в интернет пространството, а сексът и предателството са най-сигурните ни пътища към успеха. Приятен път! И дано поне осъзнаваш на къде си тръгнала. Осъзнавам. Много добре осъзнавам всичко. Обаче аз ще следвам мечтите си. Ако трябва да платя с задника си, ще плащам. Не е така. Роза казва, че мечтите били като вчерашните сълзи. Вчера ги е имало, днес ги няма. Това, което оставало след тях, обаче била болката. Причинена от всичко, което сме извършили, за да ги спътнем. А какъв е плана? Да се друсаме, да крадем коли накрая и аз да боже да убивам хора. Как се прибра вкъщи сега? Видя ли? Не мога да ни хванат. Никога няма да ни хванат. Какво е да си голямата звезда на България, Барбара? Ами, сбъдната мечта. Какво разказва този трейлер всъщност? Не ни го разказва и филма, но какво разказва? Това е нашия Холивуд, който е доста извратен. Да, трейлера... И аз, виж, много е трудно за един автор да разкаже филма си, Стенли Кубрик. Не, Сидни Лумен. Не, то не бива да го разказва. Казва, да, казва, че ако не можеш да разкажеш една история на гърба на един самолетен билет, не се хващай да правиш кино. Да. Общо, взето, това е историята за мечтите на едно момиче, което е готово на всичко да ги сбъдне някъде. По пътя, сбъдвайки тези мечти, тя намира едно приятелство. Накрая е поставена под избор, дали да избере сбъднатите си мечти. Или любовта. Или приятелството.
Този филм се опитвам да говоря за по-истински неща, за по-някакси забравени ценности в киното. Вече не знам дали забелязал в последните години, ако има филм за двама мъже, те задължително са с различен цвят на кожата или с еднаква сексуална ориентация. Да. А би трябвало да отразява живота. Да. Чалга отразява ли живота? Ами надявам се да го отразява. Има реплика, ако трябва да си дам задника, ще го дам задника, за да мога да... Да, за да постигна мечтите си. Когато мечтата е конструирано от някой друг, а не от тебе самия, на база на това, което си научил в детството си, приказките, които си прочел или са ти прочели, книгите, които си прочел, филмите, които си гледал, а мечтата ти е изцяло конструирана от интернет, от потребителската мечта, да видиш тези скъпи коли, рокли, бижута, как харчим по 15-20 хиляди лева на месец за дрехи и в един момент разбираш, че много бързо може да я постигнеш, ако погазиш някои морални ценности, в такъв случай става окей. В такъв случай значи ние самите, които определяме мечтите на моите хора, им позволяваме да се случи това нещо. Общо взето, тръгнах да ти говоря за това, че в този филм става дума за приятелство. Тук става дума за обич, но обич между човешки същества. Не говоря за някаква политически удобна обич, когато, примерно, да речем... Политически коректна. Политически коректна, да. Обич, когато, примерно, ако са две момичета, между тях непременно трябва да има някаква гей афера или гей връзка, което аз нямам нищо против. Ти знаеш, аз съм супер свободен човек и никога не съм съдил някой за сексуалната ориентация или различие. И това е супер окей за мен. В смисъл, дразни ме това, че непрекъснато трябва да говорим за това. Да. При положение, че това е нормално. За друго не ни дават да говорим. Да. И за това правиме канали и филми с телефони. И в крайна сметка, по дяволите, знаем какви филми печелят напоследък Оскарите и всички са политически коректни, както казваш, всички са много полезни за обществото. Всички са както трябва. Да. Всичко е както трябва. Да. Всичко е съобразено с разни определени нови, New Order, нови конвенции, правата на човека. Но най-страшното е как се разказва приказка. Сега, да, това е приказка, надявам се. Той трябва да разкаже истинската приказка. В нея има вълк, в нея има лош вълк, в нея има червена шапчица, тя се жертва, някой е изяден, бабата се отива по дяволите. Това е истинската приказка и тя се радва, че се казва Чалга, защото името на приказката у нас се казва Чалга. Ами така и хубаво е, че го разбрат. Стига само да е добре монтирано. Ами мисля, че нещата се получават доста добре. Това е приказка за тинейджери. Надявам се и по-възрастните хора да намерят нещо. Ако ти пробиеш с този телефон и се покаже, че технологията става, тя е много достъпна, много лесна. И ако си успява да го наистина, защото при монтажа всичко се проваля в българското кино и звука там и другите работи, а звук как направи звук? Аз си имах цял кино екип за телефона. Всъщност всичко си беше по правилата на кино, просто телефона ми позволи да снимам на огромни локации сред 5, 10, 20 хиляди човека, актьорите да се движат, за да изглежда много истинско, много реалистично. Естествено, разбира се, но нека не се подвеждаме. Това, че снимаш с телефон, не означава, че е по-лесно, напротив, три пъти по-трудно е, защото трябва да направиш три пъти по-тежка и дълга подготовка. Обаче е 300 пъти по-ефтино, така че ако неговият експеримент успее, аз почвам също. Ако... И вие трябва да почнете. Ако този експеримент и тогава киното успее... се освобождава от Холивуд и неговото робство. Ами, ако този експеримент успее, това е хубаво за младите хора. И това пак е хубаво за контекста на разговора, който водим, че някой не ни дава да говорим със собствения си глас, че ако един млад кинорежисьор, актьор, сценарист иска да получи шанс за изява, той е изцяло зависим от тия държавни субсидирания. Ма не трябва, той никога трябва да се увържи с лобита, с структури, с знаеш как стават нещата. Да. Общо взето да финансираш един филм в България, много близко до това да финансираш строеж на магистрала. Същите неща са, по същия начин се действа. Трябва да си човек на човека. Абсолютно, всички го знаем. Или ако не си човек на човека, то трябва да намериш начин да станеш човека на човека на човека. Но общо взето да, са много навързани нещата. Аз ги говоря от 10 години тия неща. Два пъти ме съдиха, два пъти ме оправдаваха. Да, разбира се. Чакай, помниш. Сега всички почеха да ги говорят. Сега е модерно. Сега е модерно да ги говорят. Защото той е първопроходец в бунта. Защото той е пионер в бунта и сега ще ви го напомня. Ти парченце ли си от изгубеното поколение? О, да. И ти? Мерси. Изгубеното поколение. Аз имам една теория защо сме изгубеното поколение. Не защото много страдахме, а не защото
стачкувахме на времето и вярвахме в това, че ще промениме нещата. Правил си стачката 90-та година? Да, да. В интерес на истината бях в ядрото на тая стачка. И продължи си мисълта. Ние сме изгубеното поколение, защото сме принудени да гледаме как майките ни, близките ни, които са работили цял живот всички... за тая страна, тънат в мизерия, братле. Разбираш ли? Жал ми е. Пътувам в страната. Ние сме виновни. Аз пътувам също много. Ами да, ние сме виновни, защото ние не успяхме да намерим начина да променим нещата както трябва. Просто виждам толкова много бедност. И нищета не ми... И нищета, и духовна нищета. Духовна нищета. Ние позволихме на една друга култура да заеме мястото на истинските духовни ценности в нас. Нищо против не искам да кажа поп-фолка или... аз говоря за чалгата като култура. Това ни разбива, тле. Разбираш ли? Имам чувство понякога, че сме изпаднали в някаква духовна катастрофа. Въпреки, че нещата не са чак толкова лоши, колкото ги описвам. Аз пътувам, срещам се с хора. Обвиняват, че поколението било лошо. Няма такова нещо, братле. Толкова чисти, толкова хубави деца растат. Страхотни. С живот в очите им. Обаче бедност, брат. Бедност. И не знам какво да кажа. Страх ме, че ще изтърша някоя глупост, разбираш. Обаче ще го кажа. Ето, ще го кажа мамка ви на всичките шибани демагози и политици, които 20 години мачкате България. Мамка ви. Мамка има и мамка ни и на нас. Хората, които трябва да се грижиме за културата. За това, че не можахме да намериме път към сърцата на хората. Мамка им на всичките честни хора, защото позволиха да бъдат грабени, унижавани. Мамка им. Толкова много бедност, братле. Толкова много бедност, толкова много нищета. Минавам по една улица, затворена, и ме спират трима души. И почват да ритат по колата ми, братле. Що? Откъде да знам защо? Просто ми спряха колата и почнаха да ритат по колата. Преди малко. Не са те разпознали нещо? Не, няма как да ме познаят. Той просто излезе от една къща, спря колата и почна да рита. Защо, бе, братле? Защо? Подлудиха ни. Какво става с България? Какво става с нас? Изтерясаха. Ние тотално изгубихме всякаква духовност и морал, разбираш ли? За какви филми, за какъв актинг, за каква култура говорим? Затова ти каза, мамка им, шибани, мръсни, демагози, 20 години смучите от народа и въобще не ви пука. Е, това е за вас. Престани. Чакай се. Айде спрем за твой филм. Откакто показа среден пръст на хората в ТВ7, откакто притесни водещия, нещо промени ли се, човек? Ами, в смисъл, той си е там, средния пръст. Той беше... Къде е там? Локация на средния пръст, си къде? Той е там, на същото място, където е бил преди 10 години и, за съжаление, нещата не са се променили. Какво се променили? Аз, знаеш, бях един от така участниците, организаторите на студентската стачка 1990 година. Тогава вярвах, после спрях да вярвам, после все по-малко вярвам, после станах циничен, после пак почнах да вярвам и така. Цял живот ту вярваш, ту не вярваш, ту вярваш, ту не вярваш и накрая имаш един шанс за спасение и то е историите, които разказваш. Работата. Работата. Да. Тоест, тя ни отделя от маймуните, тя ни прави различни, тя ни прави такива, че просто да не сме някои, които се чифтосваме, ядем, спиме и... Което и, не е лошо. Да. Което не е лошо, разбира се. Но това е начин това да прекара живота си. Да. Въпросът беше, че наистина да заснемеш филм с телефон би дал опции на много свободни, много свободни кинорежисьори, сценаристи, актьори. По същия начин, както ти имаш вече възможност да направиш собствено студио. Нямам, това са ми старите камери. Да, старите камери, но въпреки всичко... И ефтините микрофони. Твоя глас стига до много хора. По същия начин е хубаво, когато киното стигне до много хора. И то не е зависимо от всички тези структури, лобита, които ти...
не ти позволяват да чуеш собствения си глас. Трябва да говориш на техния глас. Да. Трябва да разкажеш едни и същи истории. Филмът ти трябва да има тема. Филмът ти трябва да бъде политически коректен. Трябва да е съвсем коректен. Не. Говоря за политическата коректност. Нали, за, всъщност за нещата, които някакси ни карат. Мога ли да го кажа така? Мога ли да го кажа така? Той работи кино с мобилен телефон и в това си дейност аз виждам неговия среден пръст към системата отново. Да, според мен да, би трябвало да е така като резултат, макар че аз не съм го мислил изобщо това нещо. Аз просто... Надявам се да е много приятен жест, да е някакси, дори да е мръсен жест, да е някакси естествен. Виж, важно е и хората да знаят какво ще видят. Тоест, защо ще гледат този филм? Правейки трейлера, аз се опитвах да избягам от конвенционалния начин на трейлери и не да им казвам какво ще видите в този филм, защото хората гледат Аватар, гледат Властелина на пръстените, а бих искал да си отвъртна въпроса защо да отида да гледам този филм, което според мен е по-верният начин да представиш една идея. Защото е мръсна приказка? Не, той е много... Между другото, филмът е забавен, смешен, на моменти, тъжен на моменти. Най-трудно се прави смешно. Надявам се да се е получило. Има и преди час имам моите актьори. Те са чудовища. В смисъл, те са невероятни актьори. Да имаш Виктор Калев до тебе, да имаш Любо Нейков, да имаш Рачков, да имаш Кръстила Фазано, Стефан Денелюбов. Това ги, да. Са чудовищни актьори. Знаеш, че аз винаги ще защитавам актьорите. Няма как да. Но то е въпрос и до това каква база има един актьор да покаже какво може. Когато ти дадат най-глупавия сценарий, който е спечелил по политически коректни причини. Да. Или защото, примерно, някой бил близък на някой в БНТ, да. Или защото някой се бил обадил на новия стария или не знам си кой, десетия поред шеф на БНТ, НФЦ, в Елиси, коя комисия. Актьорите какво имат да играят? Да. То отишъл един човек, който е писал 15 часа, написал е 90 страници, които няма дори идея. Те не са написани в правилния формат на всичкото. Да. Отгоре той печели по дефолт 1 милион лева. Трябва да направи този филм, който никой естествено прави го не как да е. Прави го, дава го с теслата го прави. Дава го на актьорите. Актьорите изнемогват в крайна сметка. Нека не съдиме толкова жестоко актьорите, защото да. Може би истината ще се съгласен окаже. Съгласен съм с него. Искам да съдиме драматурзите и сценаристите, а най-виновен е режисьора. Тук най-виновен винаги е режисьор, да. И аз тук не говоря, виж, не ме разбира, че говоря много крайно. Напротив, говоря за една тенденция, която съществува от много години. Може да не говорим за кино известно време? Да, разбира се, да, но много трудно е аз да не говоря сега за кино. Той сега излиза от монтажната и всичко му е... Не, аз от 8 месеца работя по този филм. Така че и може би ми предстоят още 2-3 месеца много тежка работа до март, докато излезе филма. Но ми е трудно аз. Мен нищо друго не ме интересува вече, брат. Честно казвам. Но тези средни пръсти останаха във времето. Те са си там. Те как ще правиш кино без средни пръсти? Вече ако ги показвам, или ако се смея, или ако съм гневен, аз го се опитвам да го направя през историите, които разказвам. Наистина няма смисъл. Аз не съм журналист. Трудно ми е да говоря по някакви такива политически, социални теми вече. Опази, какво те поканих? Давай, айде, давай. Поканих, защото в край краща киното трябва да е отражение на живота. Ленин го е казал. Трябва, това е най-важното изкуство. И затова ти не можеш да направиш чалга без да имаш отношение към това, което се случва. Точно така, да, отражение от живота от страна на автора. Нали? Да. Ленин би трябвало да го добави това нещо. Защото ти го добави, защото Ленин е малко. Да, тяхното отражение на живота беше, да. Беше да. Много неприятен соцреализъм. Лично, да, но всъщност да, всяко изкуство е отражение на живота, пречупено през призмата на. Спри се малко. Ти гласуваш. Да. Ти видя ли колко много избори се наредиха? Много тежко и това, което ме притеснява, че предстоят нови. Това, дава ли ти избор, това, че много гласуваш? Не, напротив, според мен го стеснява. Нали? Какво мислиш за политическите актьори у нас? Виж къде блиц искам ти направя. Ами слави са, мамко. Слави са. Знаеш кой се оказа най-слабия политически актьор? Слави Трифонов. Защото излезе и го изтвиркаха и той си тръгна. Дори не разбрах как стана това нещо. Проблема е, че това е тенденция. Проблема е, че това... Според мен се опита да играе себе си и те веднага го набедиха, че не това не е школа. Да, и това предстои да се случва и занапред. Ще се появяват нови, които ще се опитват да бъдат себе си. Да. Или да играят себе си. Да. Които ще бъдат моментално, как се нарича, отхвърлени от системата. Да. И не това е ли време да променяме системата, опасно. Не просто в киното и в театъра? Аз мисля, да, ти знаеш, аз
много точно какво мисля. Знам, по това въпрос. Знам, че ти се работи си говори за работа, обаче твоя бунт. Не, не, един напротив, ден... то е свързано с работата, да, да, в смисъл има нужда. Добре, бе, човека, който протестира срещу Луканов преди, това е 90-та година, това са, колко години са човек, дай смятаме. 30, вече в 40-те влизаме вече, да. В послед... четвърто десетилетие. Изморен ли е куката? Знам, че не обича да го наричам. Не, така. Не, ни най-малко не съм. Не, ни най-малко не съм изморен. Аз, разбираш, ето пак през това, кино... Това, че работиш, ясно, ама изморен си от това. Избор, политика, едно и също. Ами не, защото... Шо не емигрираш? Защото съм приел тази държава, в която живеем, че е такава. Защото нашия менталитет очевидно е такъв. Ние си я заслужаваме тази държава. Нали, говорим за Волтер. В смисъл, аз лично мисля, че в човечеството предстоят огромни промени и интернет ще помогне много за тия промени. Това студио само за промени се говори. Ами добре, айде да го кажем. Нито един от продължаваме да, промяната не дойде. Да го кажем малко по-крайно. Предстоят революционни промени. Предстоят промени на обществения строй. Защо го мисля? Защото творците винаги предсказват първи. Защото този знаеше. Достоевски знаеше 30 години преди Великата октомврийска революция. Артистите и философите знаят преди хората. Артистите и философите знаеха за Втората световна война, още когато се появи Хитлер. В момента Лашовски, братя ли са, вече сестри Лашовски, те го предсказаха с Матрицата. Тод Филипс в Жокера подсказва нещо, че рано или късно ще се появи и един идеолог, който, не дай Боже, се окаже психопат. Който няма да е позитивен образ. И всички ще го последват, защото антагонист. Те изнемогват. Изнемогват. Човечеството изнемогва, братле, от глад. Изнемогва от глад. Технологиите са навсякъде и че има какво да се яде. Това означава. Има какво да се яде. Има, много се произвежда. Много се произвежда. Провокираш ме така, що знаеш как ще реагирам. Не, брат, не, гладуват. Гладуват, възрастни хора умират, недохранване, ние не можем да се грижиме за тях вече. Очевидно, държавата не може, абдикира. Децата ни, чалга, виждаме какво се случва, те вървят в един определен коловоз. Там дори не ги раждаме. Да, и това не е проблем на България, братле. В смисъл, това е световен проблем. Богатите стават все по-богати, бедните все по-бедни, робите все по-роби. Господарите все по-господари, войни, вируси. И емигрантите все повече. Да, да, огромна миграция, огромна вълна. Това е поредният човек, който моето студио казва, ще има революция, ще има такова. Абсолютно, не знам дали обаче ще сме ти живи, нещо това много е важно. Процес. Живи ще сме. Да, много сме живи. Малко трябва по-внимателно да живеем просто. Да. Каза, че следва нов обществен строй. О, да, 100%. Ама как го наричаме? Все като имахме комунизъм, повтарям си въпроса от предния гост. Вие ще го видите през седмица-две сигурно. Комунизъм? Не, фашизъм, комунизъм и сега сюрреализъм. Как го наричаме? Не знам, аз вярвам, че не знам, не мога. Това е по имената си ти. Трябва да го наречем по някакъв начин, защото без думи не можем да го боравим. Да, без думи не можем да. Просто... По-справедлив ли ще бъде? Помниш ли в Жокера всички с какви фанелки бяха? Това е последният велик филм, който направиха последните десетилетия. Това е последният филм, който се направи. Там пишеше Eat the Rich. Изяж богатия. Аз имам стихотворение, като бях малък, изяж богатия. Да. Къде ли е това стихотворение? Така че, в смисъл, тази неангажираност, индиферентност на богатите хора към бедните, да, в световен план, mm-hmm, е нещо, което е много тежко. Нали, някакси е абсурдно да си купиш за половин милиард яхта. Разбираш, докато да речем селото, в което си израснал, възрастните хора умират. Нали, това е въпрос на някаква родствена връзка, мамка му, ти си там от един край, от една земя, разбираш. И се оказва, че можеш да изядеш половин милиард, вместо да го дадеш наистина да кажеш благотворителност, да кажеш за добро, да кажеш инвестиция. Това всъщност, нали, е въпрос на избор. Всеки избирал. Въпрос е избора ни от какво е продиктуван. Затова става дума във филма. Кой ни научи да изберем това? Кой ни научи? Кой ни го втълпи, че това е избор? Да, че това е избор. И той политически е точно така. Кой ви каза, че това, което избирате, не е избор и всъщност е избор? Медиите ви го казаха. Да. Защо във филмите няма вече теми за приятелството, за обичта между хората? А за какво? Знаеш за какво? Всичко трябва да е политически, тематично, удобно. Защо? Защо забравихме старите принципи, стария морал, старите правила? Ето тези отговори... Но той не говори за комунизма, а говори за 90-те, когато старите принципи, приятелството, живота някакси бяха... И свободата беше отворена врата. Да. Сега е врата затворена при шкрипалата. Говоря чисто политически, говоря, нали, понеже говорихме за цялото общество, за тези
социални строеве, които се променят един път на 500, на 1000 не, години. Не, сега се променят по-често, на 50 години се променят. Но сега ще се променят още по-често, точно заради интернет, точно заради това, че гледах това ваше интервю, което е прекрасно, разговорите с Явката, с Явор Дачков, то мой приятел и аз много обичам, и теб много обичам. И, толкова... и какво за Явка? И, да, и ми беше толкова хубаво, че вие сте двамата едни от най-свободомислещите момчета, които аз познавам от моето време, изключително еродирани, изключително интелигентни. И вие намерихте някакси ключа към това как да тая любов я да виждам продължим. И в хората, които ни гледат и за които правим този канал. Обаче не виждам за себе си студио телевизионно, не виждам за себе си телевизия. Ама разбираш, че това студио вече каква, пречи. За какво ми е вашата обич, като не мога да работя в телевизия? Марти, защо ти е тая телевизия? Тя пречи. Защо ми е тая камера? Защо, не, бе, не ми трябва. Защо дам по 15 000 евро за обектив? И да дам примерно 200 000 евро за една супер скъпа Alexa Large формат, като мога също нещо да го заснема с телефон. Защо да ги дам? Кому да обслужвам с тези пари? Някой някъде, който ще си купи за половин милиард яхта. В момента правим реклама на Samsung, реално обаче това е много ме кефи, защото ние всъщност правим антиреклама на Националния филмов център. Не, аз го казах, не, той не го казах. Да, той не го казах, сега ще опита да му опровергая. Не, в център си е същия, като всички останали центрове в България за разпределение на... Да. Не ти хареса, извинявай, че го казах. Не, напротив, аз винаги... Ето, казах ти, ще минем в нещо позитивно. Най-страшното е, когато хората, които всъщност би трябвало да бъдат големите компании, хората, които би трябвало да са... Да са... Абе, можеш ли те... Студените, богати, неразбиращи хора, да. Те помагат на културата. Да. Тези хора, Winbet, Samsung, Insel, всичките други големи компании... Да, бе, изрежда ги. Тук може. Тези големи компании помогнаха на този филм. И те ми казаха всички до един, Марианка, тези пари отиват във филма. Ние сме твои партньори. Не ни пука чак толкова много за продуктите. Да. Ни пука ни за да застанем за тази идея, която ти имаш. За тази история. Защото вярваме, че тя е важна за моите хора. И в един момент се получава, че точно тези, които не очакваш по никакъв начин да комуникират с... Да, получаваш помощ от непознат, съм помощ, го преживявал. Помощ от непознат, защото те вярват, че наистина нещо трябва да се промени в това общество. Може ли пак да се опитаме да те отдалечим от филма, да не го напускаме? Какво е чалга, Мару? А, чалгата е начин на мислене и начин на живот. Тоест, начин на живот определен от начин на мислене. Чалгата е... постулат, тя е закон, чалгата е мечта, чалгата е смисъл на съществуването, чалгата е да прекараш живота си по начина, по който всички ти казват, че е най-хубавия и ти дори нямаш представа, как ти нямаш алтернатива. Ти не знаеш как изглежда, но знаеш, че... Нормално е, когато един млад човек няма никакви културни алтернативи. Да. Нормално е той да се подхлъзне по блясъка. Нека да махнем лошата семиотика от чалга. Всъщност това е мечтата. Разбира се, чалга е мечтата. Може би единствената. Проблемът е, че е единствената или че точно тя е мечтата от многото? За мен лично не е единствената. Предполагам, че и за теб, но за младите хора е единствена. Точно за това говоря, за отсъствието на културни алтернативи. Сега да видим как съм го разказал във филма. Надявам се да е забавно, смешно и интересно. Чалгата няма бунт. Има ли бунт в чалгата? Не, чалгата има спокойствие, в чалгата има... Успех? Разбира се, там всичко е красиво. Да. Там всичко е... Инстаграм е най-голямата чалга. Да. Чалгата е мечтата всички да си в Инстаграм. Всички сме гримирани, всички сме пред ламборджинита, всички сме на яхти, всички сме на червени килими. Аз сещам какво е чалга. Това е, когато човек, млад човек, види скъпа кола и той отива се снима пред нея. И аз го засичам такъв човек и му казвам, пич, какво се снимаш? Та кола не е твоя и никога няма да бъде твоя. И той вика, а, господин Карбоси, как бе, аз тук са... Какво работиш също си? Той казвам, аз дори не съм учил. Ами как ще имаш? Чалгата е идея да имаш ламборджини без да си учил. Това ли е? Ми, нещо такова. Което не е невъзможно, но само за единици, които ги убиват много бързо. Но, нали, това е така най-прагматично. Ти си доста по-рационален от мене. При мене винаги се опитвам да имам втори и трети план в историите си. Но може би за мен чалгата е отсъствието на култура. Да. Да не си обидиш филма така? Не, републиката. Виж, този филм аз не разделям. В този филм се опитвам да представя живота такъв какъвто е.
С огромна гордост мога да кажа, че ФСБ Румен Бояджиев да. Прави, скоро прави музиката за този филм, нали? Румен Бояджиев и Чалга. Така че да не си да. Мислиме, че тук видиш ли става дума за Чалга не. Като музика. Не, то трейлър се разбира. В този филм има всичко. А защо говориш това приятелство, а не обич накрая? А защото приятелството е обич. Истинското приятелство е обич, не е ли? Това е форма на обич. В Титаник няма двама приятели, има любовници. Да, в Титаник е класически любовна история, но обичта има много измерения. Обичта към майката, обичта към родината. Аз не съм гледал този филм, но много ми се иска... Кой? Титаник? Не, Чалга не съм гледал, но много ми се иска да е като Титаник. Нещо, което потъва и там се ражда една голяма любов. Ами да, надявам се да се получи нещо подобно. Да, дадох му идея да монтира сега по друг начин. Не, то няма как да го монтирам вече по различен начин, освен като сценарий. Ако искам тази важна идея да стигне до моите хора. За мен огромното предизвикателство беше, когато правя този филм, е да го разкажа на езика на моите хора. Нещо, което аз... Ама младите хора са глупави. Вярно ли? Не мисля. В смисъл, младите хора просто говорят друг език. Ма ще разберат ли младите хора? О, да, надявам се 100%. Ти на техния език ли говориш? Да, надявам се да съм. Виж какъв облик си правим. Да. Мъро, мисли ли за политика? Един рапър стана политик и... Между другото, за мен седи се още с достойнство човек там. Да, ма, не. Никога не бих... Политиката не го щупи. Не щупи хазарта. Ти би ли се занимавал? А политиката е, в смисъл, някаква, как се нарича, връзка, колаборация между идеи и начин да успееш тези идеи да ги реализираш. Тоест, нещо, което е идеалистично, нещо, което е рационално. Да. Аз не съм рационален човек. Не бих могъл, Марти. Артистите вън от политиката. А, задължително. Освен ако не се кажеш Роналд Рейган. А, да. Да. Той беше слаб актьор, така че той на него му се получиха добре нещата. Да, да. Не бива. Политиката е професионална професия и трябва да бъде упражнявана от професионалисти. Да оставим всичко на Доган тогава. Той в политиката ли? Той се отказа от човека, мисля, че да. А, отказал се. Как ти да е лесно? Иначе, как живееш? А, имам един въпрос към тебе, ме отговори ми честно. Няма политика в него и няма кино в него. Ти правиш огромни паузи между едното появяване и другото появяване. Какво едеш през това време, човек? Квото намеря. Да, виждал съм го в тежки ситуации. Точната дума, да. Да. Ама... Ма не се оплаквам. Защото той вади филм на 10 години, сега ги вадиш вече по-често на 5. Да, като актьор по-рядко. Да. Ами Марти, нещо намирам, върша нещо. Защото тия паузи при нас ни убиват, не мога да запазиш екип. Господ е добър към мен и по някакъв начин ми помага. Снимам някакви неща от време на време. Абе, искам да ви кажа, че той както се появява през 10 години като актьор и през 5 години като режисьор, той е предоставеното време. Може да се каже, че ми гладува, защото пък храни и семейство, дете, майка. Как е майка ти? Майка ми да е жива и здрава на 85, все така твоя фенка и приятелка. Силно казано гладувам, но честно казано не мога да си позволя, примерно... Той се прави на много готина, ама си има неговите мизерни периоди, за които аз не искам да разказвам, както и за моите мизерни периоди. Знаеш кой е най-богатия художник в света? И ме прекъсна. Кой? Ван Гог. Ма умрел. Да, първо, той не е разбрал, че е най-богатия. Това е целият номер на изкуството, брат, че всъщност твоето изкуство остави след тебе, ако си Ван Гог. Нали? Малко ама това не е най-богатия, а най-добре продадения. Да, добре. Обаче той нищо не е помирисал от тия кинти. Не му трябват. Да. Защо съм били... Ако той, ги е имал, той ако ги имал, нямаше да рисува. Грам! Аз това казвам в... Чалгата щеш да го погълне. В страданието и в липсата има някакво израстване и това е пътя, който се разказва, а не в имането. Разбира се, точно така. И всъщност това е античалга, което обясняваме в момента. Нашият трамплин е дъното. Знаем го си. Пак. Нашият трамплин е дъното. Това трябва, седи на Народното събрание отгоре, не седението прави силата, а нашият трамплин е дъното. Е, да, ама при нас това дъно е Марианската падина. Да, той, знаеш, още. Да, тя е кръстена на мене Марианската падина. И как? Дай дълбок. Аз мислих да не кръсте някой твоя гадже. Шегувам се. Марти. Абе, какво стана с личните живот? Добре? Много добре съм. Пушите ли цигари тук? Що ми искаш? Давай. Не сме пушили до сега. Искам да ви кажа, че той е много готин, обаче сега страшно е ангажиран с филма си и още не можах да го накарам да покажа средни пръсти. Как мислиш? Това беше преди 10 години някъде. Как мислиш? Възрастните хора, понеже си спомням контекста за това, така наречено мое избукване. Да. Възрастните хора
тогава по-зле ли живееха от възрастните хора сега? О, те умреха. Именно, за това мислям. Те умряха, ние намаляхме и тези, на които ти се опита да, да кажеш нещо, тези, за които ти говориш, те умряха. Сега ние отиваме на тяхно място. След 10 години ние ще бъдем на тяхно място, на тия, които, на тия, заради които ти дигна знамето на средния пръст. Разбираш ли? И ти забелязваш, че не става по-добре. А то не става по-добре, е доста относително, защото за едни става по-добре, за други. Обаче в политически план, какво мислиш, пак ти питам за политическите актьори? Политически план, те стават все по-кретенясали. Ти като актьор, как ги оценяваш? Айде, Бойко, всички му се подиграхме. Ами тия сега продължаваме промяната. Честно казано, не искам дори и да говоря, защото ще взема да обидя някой. Обиди бе. Но те са много, много зле. Много са зле. И то знаеш ли какъв е проблема? Проблема е, че всеки един от тях вече обслужва корпоративни интереси. Да. И то говоря корпоративни интереси през много високи политически нива, не говоря за български нива. Да, и тук си имаме някакви наченки на корпорации. Корпоративни, говоря планетарно за големите корпорации. Геокорпоративни. Общо взето целият свят, и може би за това говорим за Жокера, за това, че е страхотен филм, и всъщност целият свят вече е подвластен на корпорациите. Всъщност държавите вече служат на корпорациите. Корпорациите са толкова богати, че те могат да си купят държавата. И това усетиха Лашовски, това усета Вивор Вендета, Жокер, големите филми, големите автори, че всъщност света вече е абсолютно подвластен на една корпорация и тя може да предизвика война, тя може да предизвика разпространение на вирус, тя може да предизвика миграция, тя може да срине цели общества и цели континенти. Mm-hmm. Това е моето мнение. Аз никога не ангажирам с моето мнение, но ако си мислиме, че някой не е очаквал тази огромна миграционна вълна, ако си мислим, че някой не е очаквал разпространението на вируса, как ще протече Содърбърг, момчето, човекът, зараза, който снима на телефон, го направи. Да. В смисъл, той не е момче, артистите, да, артистите винаги, говоря артистите, не актьорите, артисти винаги предсказват нещата. Те успяват да видят там, където има гнилоч, да извадят на преден план. А от нас се изисква само едно, да гледаме история, да слушаме, да мислиме и ще видим, че тази цикличност се повтаря. И това е най-големия проблем. Проблема е световен. Проблема е, че корпорациите вече се сраснаха с властта, те сраснаха с държавите, те правят законите. А единственият закон, по който работи една корпорация, е закон на печалбата. Те нямат друг закон. Тоест, безогледната печалба. Абсолютно. Безоглед на всичко. Абсолютно. Абсолютно. Да, после вече като, как се казва, постфактум се появява робство, появяват се всички тия уродливи термини, които използваме за това как да потиснеш по-слабите. А и те се разполагат с технологии. Абсолютно. Ние разполагаме технологията, с интернет. Технологията на фараоните е била просто вериги и къмшици. И затова между са имали робски въстания непрекъснато и проблеми при строежа на пирамидите. Но да, все пак са успяли. Добре са се справили. Сега имаме технологии, които наистина... Оне ден бях в Брюксел в една тоалетна. Виж как започва този разказ. И нали знаеш как изглеждат нашите тоалетни? Една лелка, една масичка, една чиника, стотинките и салфетки се дават за момиченцата, нали така? Да. Лелката в момента в Брюксел, в тоалетната, е робот. Тя е нещо като една светеща кутия с такова, ето, дето се върти, дето ги пропуска хората един по един. И трябва да й дадеш с карта или стотинки или банкнота и тя си има различни усти, с които тя изяжда тия неща. Аха. И тогава завърта и те пуска вътре. Не, че не мога прескочиш. Мога прескочиш, ама има камера. Разбираш? Навсякъде има камери. Да. Навсякъде има камери. И всъщност това мене ме възмути. Аз искам да ми върнат, може би съм стар. А може би се дреме, това ще бъде много смешно и много ретро. Лелката ми върнете пред дискотеката селската, пред туалетната на селската дискотека, която седи, събира стотинки и от време на време влиза вътре и забърсва с парцала пикочта. Ти разбираш ли, тази лелка просто само събираше пари, тя не се греше за кенеф. И това също според мен е падение и сваляне назад. Мисля, че е висша технология. Абсолютно, да. В смисъл,
Нещата се развиват. Това е Бразилия, човек. Нали си говорим за кино? Ето за Тери Гилиам, за това исках да ти кажа в момента. Да. Виж колко е хубаво, когато общуваш с някой без да го чуеш. Не, за това мисля. Сме гледали едни и същи филми, са чели същи книги, да. Това е хубавото. Да, говорим за Тери Гилиам, за Бразилия, за това, че творците винаги успяват да предскажат какво се случи. Той го предсказа, то е ясно. Да. Гледаш Бразилия, който е заснет преди 40 години, виждаш какво е в момента и си кажеш, мамка му. Е, как да не 85-та е Бразилия. Да, 35. Да, колкото и да са там. 35. Да, четеш Бесове на Достоевски, да. И виждаш как той ти говори за тази малка дребна група от социалисти 30 години по-рано преди Великата да. Октомврийска революция и казва, внимавайте! Тези ще ви обезглавят! Ще ви направят луди! Да. Ма кой, а виж, революцията е нещо, което е най-градивното и същевременно и най-унищожителното и деструктивното. Да, защото революцията води до разруха върху пепелищата на Бастилията, изграден за тогава най-висшия обществен социален строй. После този строй се разпада, естествено, както виждаме в момента, и идва нов, появява се Жокера, появява се нов идеолог, който вече много бързо може да се разпространи, да речеме, това е нещо като появата на християнството, на религията, на самата религия на християнството, когато глада, мизерията, болката, войните, болестите, всичко тотално е разрушило човечеството. Говоря за човечеството, някакви си богати са живеели там 1%, всичко останали са мизерували. Появява се идеолог, появява се религия, появяват се хора, които следват тази религия. Появява се бунт. Появява се бунт. Да. И това според мен ще се случи, и то не го казвам, защото аз искам или вярвам, че се случи, то го казвам, защото съм научен да гледам в историята, да чета история, научен съм да гледам изкуство. И защото артистите са врачки. Те предричат. Възможно е. Възможно е. И в един момент на хората им писва. И то става страшно лесно. Ти представяш ли си последния ден, да речем, на Мария Антуанета и на краля във Франция? Да. Последния им ден. Преди обезглавяването. Да, преди обезглавяването. Те дори подозирали ли са краля? Огромната глава на една династия. Нещо, да. Което в продължение как на ще падне в столетия да. Никой не може да допусне. Да. Ма ти защо говориш така? Ние това го преживяхме. Ние не подозирахме, че Живков ще падне. Никога, да, да. И седяхме. Но ето, получи се нещо, яхна се една вълна. Такива като мене и тебе ходихме, затваряхме университетите, да. Аз стоях на чупиха вратата. Ни главите, да. Полицайите. Стоях на вратата, ама сега... и лъжех, много че сме 300 към... човека там, а ние бяхме трима. В... Само трима окупирали и вуза, нали? А пак вика, ние сме 300 вътре, ще ви чупим главите. И си изгони професора, чакай само да те попитам едно нещо, винаги съм искал да те питам, аз вече забравям, че има камери и си говоря как си говоря с тебе. Аз греших ли? С какво бе? Аз греших ли? Когато се бунтуваше 90-те ли? Не, когато се просто се бунтувахме. Ние променихме нещата. Добре, сгрешихме. Нали? Сгреших ли аз тогава? С какво право аз на 22-3 години отидох и помогнах и още 100-200 хиляда като мене. Да. Ние променихме нещата. Нов социален строй. А, тук така. Виждам някакъв катарзис, човек. Да, айде обясни ми сега. Тези хора, които в момента управляват. А не, тези хора, възрастните хора. Да, възрастните. Знаеш моята да. Болка. Ага. Да. Възрастните хора в момента живеят с 200-300 евро да, пенсия. Лева, и да. Такива. Да. Да речем, 200-300, 500 лева. И ние ли сме виновни за това? Старите възрастни хора по онова време да. Живееха с една пенсия, която им стигаше за всичко. Да. А сега тия 200-300, 500 лева стигат ли за нещо? Не. Защо? Какъв ти е въпрос? Въпросът ми е, сгреших ли? Въпросът ми е, правилно ли постъпих? Защо се бунтувах? Какво, виж, до какво доведе бунта ми? До това да гладуват хора ли? Не. До това да няма здравеопазване ли? И слушай ме, върли си пепел на главата, което не е. Ама, не тази, аз съм човек, аз съм нормал, нормално е да преживявам някакви трансформации. Не ме попитай, искам да ти отговоря. Да, просто исках да ти кажа... Някой път аз изпитвам вина и си викам, ние що чупихме онова? То па не беше толкова зле. Защото сега става пък абсурдно, нелепо, сюрреалистично става сега. Точно за това си говориш сам, нали? И аз това си го говоря. Обаче, ако не го бяхме направили, първо историята нямаше да мръдне. Не. И второ, ние нямаше да може да се развиеме, защото всеки човек се развива през бунта си. Без бунт човек е обречен. Така че в един момент се оказва, че има една група хора, които аз клинично мога да кажа, че тя
тя ще си, ще си отиде така или иначе. Сега, понеже ти си, но това не ме оправдава. Ти си философ, не, искаме и това нещо да го, да го обясниш на баба Добра. Защото... от село Черен Кладенец, която изнасилиха. Която да преживя какво ли не. Да. И затова го казваме ние като истински активни борци. Да. За това ли се борихме? Ето е това ми го обясни. Защо нямаше там някой, който е за, да я пази нея? Защо тя трябва да яде корички хляб? Защото чупихме защо държавата да живее на студен, и заедно с мръсната вода и свърлихме и бебето. Трябваше да изсвърлиме мръсната вода, а бебето да остане в коритото. И освен това, аз не съм сигурен, че ние с тебе сме виновни. Защото през това време нито крадохме, нито бяхме на държавна работа и не мога да ми фърлиш на мен и на тебе вината. Ние не сме виновни с нищо, защото по принцип не сме управляваме тази държава. И това е най-голямата грешка на поколението егоист, другарио Нойзи. Това е, защото ние им помогнахме на тия бокуци да дойдат, да отрепят баба ти Добра и ние сега изпитваме вина за баба ти Добра, а ония в парламента не изпитат вина нито за една изнасилена бабичка, защото не знаеш какво снимам аз. И когато снимам аз там, аз настръхвам и аз се опитам да се преборя с тия свине. А тия свине са тия, на които ти показа среден пръст и те продължават те да също, не да мислят. Да. А в този момент идва Мърво и казва: моля ти се, прости ми, че аз бутнах оне строй. Не бе, оне строй трябваше да си отиде, но не трябваше да умира баба Добра, докато оне строй си отиваше. И това не беше невъзможно. Зависеше само от няколко кретена. Хората, които ни яхнаха тогава, ти много добре помниш. Защото аз ги помня с шлифърчетата, всичките, да, които управляваха в следващите 10-15 години. Да. Хората, които тогава ни яхнаха, са ли хората, които ни управляват сега същите? Не, те ги избиха, измряха. Говорим за Стоян Ганев, говорим за Луджев, говорим за Евгений Бакърджиев. Тия хора си отидоха по естествен път. Но явно те, без тия имена, които споменавам, не конкретно, те подложиха така да бъде, щото да дойде Борисов. И Борисов подложи така да бъде, щото да дойдат пъти кретени от Продължаваме промяната. И всъщност през цялото време се случва един избор, който е без нас. А ти ходиш на избори, аз ходя на избори. Как стана така магията на изборите? Ще ти кажа, през липсата на слово, през липсата на нормални медии, през липсата на смелост. Защото нашата смелост, ние сме две-три птички. Ако въобще може да наречем смели. Е, за това ти никога повече няма виж телевизия и аз никога няма повече да видя държавен проект. Нали? Значи аз... в момента кура е за нас, не е за да поправляваш. Да, въпросът е друг. Въпросът е, че аз изпитвам чувство за вина. И това е положението. И колкото повече устарям, толкова, ти сериозно ли толкова ли повече откачам. Да, аз някакъв път си мисля, не сбъркахме ли, че бутахме Виденов? Нали, някакви, излизат някакви материали, че Виденов е най-честният, едва ли не мисля председател. Не говоря, виж, когато влезеш в един обществен, социален строй, всичките тия имена, които ги изреди, те нямат значение. Винаги, ако не едно име, ще е друго, ще е трето, така да се движи света. Така е, да. Такава е структурата на управление, се на строя. Да. В Полша се получи, в Чехословакия се получи, в Чехия и Словакия се получи. Тоест, за какво говорим ние? За менталитет? Никво? Някакви обречени ли сме? Ние излъчихме най-големия буклук на върха. Това е истината. Ние бутаме от тайката нагоре. Имаме някакъв такъв реверсивен социален асансьор. Моля да се запаля цигара, защото се изнервих. А, да. Има ли някакво уиски да пия? Поне, да, поне като съм в телевизия, да не съм в телевизия, мога да си позволя да си правя каквото си искаме да си говоря. Да. Идеята, Марти, е, че никого не искаме да обиждаме, защото разделението няма да помогне. Само обединението ще ни помогне. Ето и с този филм се опитвам някакси да кажа, че разделяйки се на чалгаджи и на културни хора, ние не помагаме на обществото. Това е много важно за този филм. Много е важно. Ако ние се разделяме, ако ние се сочим с пръсти, ако ние се обвиняваме, ние не можем нищо градивно да направим. Ако не се разграничим от хората, които ограбиха народеца, как пък ще продължи тази история? Това е много прав, защото ние докато се караме кой какъв е, кой колко лош е, всъщност ние се самоизяждаме. И не даваме шанс. Но в край на краищата ние се караме между тебе и мене, между тебе и НФЦ, между тебе и други артисти. А би трябвало ние се обединиме и да се скараме с политиците. Обаче политиците на един я пускат в копанката, а другия седи извън кочената даже, разбираш? И в този смисъл те също успяват да ни разделят. Ми, очевидно нещо не работи. Значи защо, знаеш ли как падна социализма? Защото се появи солидарност. Името на това полско нещо беше много важно и за по-нататък. А сега ни разкъсват едните делят ни на гейове и на нормални. На родител едно, родител две. Па ни делят на
На украинци, на русофоби, русофили, да, украинци, руснаци. Да, раздели и владей. С това започваме. Оттам започна целият ни разговор. От раздели и владей. Ама защо сме разделени? Аз нямам никакъв проблем нито с хората с различен цвят на кожата, нито с хората с различна сексуална ориентация. За мен това е окей. И за мен е всичко не е окей. Необходимо да но се говори. Но когато обявят за русофил, да, или хомофоб, в един момент се оказваш като, да, като еврей с жълтата звезда. Точно, да, и по този начин ни разделят. Когато ни държат разцепени и разделени, те имат контрол над нас. Ама това не са важните неща. Важните неща са да не позволим следващата баба добра да бъде прегазена, която 80 години е работила за благото на обществото. На кой му пука за баба добра, освен на тебе? Аз до сега един човек не съм видял да ми говори така. На мен лично ми пука мамка. На мен ми пука и за младите хора. Аз общувам с млади хора. Пука ми за това, че те нямат културна алтернатива. Пука ми за това, Речиш че... Речиш на дете, което съжалява, че рибката ще бъде изядена. Значи, епохите изяждат хората. Няма как. Бъди малко киничен. Аз не знам. Може би аз съм артист. Моята работа е да работя с чувствата си и с емоциите си. В смисъл, аз ако ги нямам тях, аз не мога да разказвам истории като актьор или сценарист. Да. Значи на кой ми приличаш? На Джокера. Ти си едно зло на копеле. На Джокера или на Хоакин Феникс? Хоакин Феникс, не. Или, да, на героя. Ние дори ставяме такава снимка. Ти си... Аз съм Джокера в тази ти снимка. Си Джокера. Аз съм Джокера. Ти си Джак Никълсън. Ти си Джокера, пингвина. Аз съм Дани Девито пингвита. А пък Жени Кълкаджиева е жената котка. Котка, да. Жени да е за нейно здраве. За Жени. Жени е наш приятел. Ето примерно сега, но, нали, това, което виждам. Защо хората се занимават? Това е много сладко, бе. Как го пиеш това? Да. Защо хората се занимават с проблемите, личните проблеми на Жени? Просто ставам дума за нея. И да, аз съм нейн приятел, аз винаги ще я защитя, но защо по дяволите се занимавате с нейните лични проблеми? Защо цялата тази енергия? Или сега гледаме проблемите с Народния театър, или проблемите с моите колеги актьори, този скандал, който се, който се развихри. Не мога да коментирам, защото не знам каква е истината. Да. Слава Богу, съм стар човек и никога не казвам нещо преди да знам истината. Но цялата тази енергия, ако бъде отприщена в правилната посока, да, т.е. ако не са тези, да, средства, които са уж за комуникация, те всъщност са за контрол, да, и за разпространение на вид култура, оформяне, да, на мечти на младите хора, тогава може би ние нямаше да се занимаваме с тези неща. А щяхме да се насочим към нещо, което е по-градивно, нещо, което е по-конструктивно, като например как аджеба да спасиме старите хора, които изнемогват. Старите хора, които на времето имаха здравеопазване, имаха пенсии, сега нито имат пенсии, нито имат здравеопазване. Старите хора, които ако не са децата им, те не могат да си купят лекарство, брат. Разбираш как ще ги опазиш ли? Как да ги опазим тях? Как ми точно уби да всички, опазим, които казват да го духат старите хора. С болницата във Варна, кмета Портник, да, затвори в твоя град, затвори, да, туберкулозната, да, болница и прати 15 туберкулозни да се лекуват вкъщи, защото нямало 90 хиляди за ток. И на всичкото отгоре лекарствата и им. И тогава кой казва да го духат старите хора? Портник го казва със всичките си действия. Здравна каса не мога да плати, или не може да вземе заем, или не може да се оправи. Как е възможно такова нещо? Ти наистина си някакъв такъв жокер, обаче си малко ляв жокер. Ти си малко социално ориентиран жокер. Виж, аз съм нормално, аз съм израснал в... Обаче не си убил никого още. Един от моите ментори, кого искаш да убиеш? Христов. Аз целият строй искам да убия. Той, в който живеем. Сериозно? Целият строй, да. Ако съм Жокера и ако съм приказен герой, да, макар че Жокера в филма на Тод Филипс, той нямаше съзнанието. Да. Хората просто бяха назрели, ако си забелязал там, във всеки един общ план на филма имаше чували с буклуци. Да. Града беше заринат от буклуци. Жокера нямаше съзнанието, че върши нещо революционно. Напротив, хората, почвата вече беше до такава степен готова. Семето беше, просто трябваше да бъде хвърлено и то покълва. Трябваше им образ, да, на хората. Да. Идеолог. Идеолог. Това трябва. Някой, който пасва, да, към бунт. Аз нямам проблем с имената, нямам проблем с хората. Имаш, защото искаш да убиеш целият строй, а строй се състои от хора, които го ръководят. Да. Кой искаш да убиеш? Целият строй, да. Ако можеш безнаказано. Виж, това е много хубав въпрос от лексикон. Аз съм пацифист, не искам. Няма да убиеш никого. Не искам да бия. Докато никой, българите, да, не искат да убият никого, те така ще живеят. Това аз пък смятам, че трябва да се убива. Аз не мога също. Но докато продължаваме да смятаме, че трябва да се примирим с това, който ни турмози, влачи и ни заковава, и ни кове веригите,
Съжалявам много, ама... Да, в това отношение те разбирам и си прав. Кого искаш да убиеш, не ми отговори. Обаче... Казах ти. Чакай. Строя, много беше хубаво. Целият строй. Ако имаш свръхсила, какво би направил? Ако си наистина митичен герой, не ами героят американски епос. Американски епос. Американски епос, кой... Аз не ги гледам тия американски, но... Може си жената котка, бе. Де да знам, помисли малко, може си Мики Маус. Защото журналистите са в ролята на Мики Маус в момента, да знаеш. Ако имах свръхсила, може би щях да бъда като Брат Пит в Гадни копелета, дето влезе и уби Хитлер преди да се случи войната. Нали? Е, това пак, е силата. Все пак би убил някого. Е, да, разбира се. Пацифиста, цяло, брат Пит. Цялата зала. Говореше някакъв диалект, така си направи устата. Нали? Да. Хубав образ. Аватар или Жокера? Избери. Е, Жокера. Жокера. Жокер винаги. Аватар е абсурдно. Нашия Жокер моли да убие техния аватар? Много е възможно. Виж колко хубаво. Жокер е също измислен, аватар също измислен свят. Да. Но не, Жокер е по-реален, Жокер е по-възможен. Защото Жокер... Унази приказка не е толкова. Защото унази приказка е удобна, коректна политически според мен, аватар. Според мен Жокера трябва да убие техния аватар. А и самата дума аватар съдържа точно целта ни. Ами да, това е. Аватари. Да. И все пак там имаше едни добри, едни лоши, докато при Жокера всички са отвратителни. Това е филма истински. И бедните, и гладните, и болните изнемогват. Кой е филма, който искаш да направиш преди да умреш? Индже. Индже? Да. Бре, мислих си, че правиш нещо като американска продукция. То пак може да стане американска продукция. Индже е революционер. Индже е тройният катарзис, брат. Да, той е велик. Индже, да, Индже е изключителен герой. Това е тройният катарзис. Да, той преминава през всичко. Да. Да. Това е много хубаво. Да, когато говорим, че някой иска да заглуши гласа ти, има хиляди варианти да бъде заглушен гласа ти. Но най-страшният вариант е, ако ти сам го заглушиш в себе си. Затова. Виждаш ли колко е хубаво. Добре, ти ми помагаш, аз започвам да го заглушавам лека по лека. Не знам дали този разговор е вече за YouTube. Обаче ще ти кажа нещо като мое усещане, като ужасяваща персонифицирана драма. Ако не си самозаглушавам гласа, те ще ме отрепат, ще ме убият, жив ще ме ударят. Разбираш ли? Виждам го по заплахите. Това не го разказвам. Но виждам го по заплахи, виждам го по отношението на либералната сволоч, която нарича мене сволоч, нали? Виждам го по това, че телефона, мейлите, нещо не е наред там, разбираш ли? И ние нищо нередно не правим, ние революция не подготвяме. Но вече човек има страх, че докато казва нещо по телефона, може би това се записва някъде и това се трупа някъде. Вероятно, да. Вероятно. Не може би, да. И тогава идеята на човека е най-християнското нещо да направи, да отиде в планината и да стане старец от планината и да не се свързва с никой. И там да стигаш она нирвана, божествената Буда Гаутама. Аз защо всъщност, дойдох при тебе? Сега може да ме забранят и филма. Защо? Защо ти забранят филма? Те, ако ти забранят филма, ти оставаш в историята. Трябва да се молиш да ти забранят филма. Ще намерим начин да го пуснем, ако сме живи. Да. А Марти, знам едно, брат, трябва да сме смели. Всичко хубаво е смелост. Да. Знам и друго. Аци го е казал. Ами да, в крайна сметка пак един от любимите ми филми, изненадващо, Карибски пирати, там на Джофри Ръш героя казваше, деня за който живеем през целия си живот е деня, в който умираме. Да. Нали? Ако умираш за нещо, разбира се, а не на възглавница. Да, разбира се, ако имаш някаква кауза. Защото той говореше за битка, нали? Mm-hmm. Знаеш ли, че тезата битка е изчезна от главата на българина? Тезата... Той смята, че е обречен или че ще отиде на самоубийство, а не на битка. То пак е обречено. Ами като то е синдрома на битото куче. Той иска да се бие, ама като го биеш, и то накрая се навира в ъгълчето и чака само малко храничка и доволно маха с опашка. Не се живее така. Знам, брат. Знам, мислям, че много хора, живее, много хора го могат, ама не се живее. Ами не са живели така, поне тези, които са нашите светила. Не са живели така нашите царе, не са живели така. Аз мисля, че следващото поколение, което не е прочело книга, и не знае точно какво е Левски с всичките му нюанси, точно какво е Ботев всичките му нюанси, то ще се радва това поколение следващото да живее като бито куче. Да. Аз се надявам, че във всяко едно поколение ражда своите бунтари, Левските и Ботеви момчета, но повечето от тях, те няма също какво се бунтуват. Той е наистина като...
Аз виж колко сега е... се бутува колко... срещу дъжда. Те го приемат вече всичко това, което се случва в, в политически план, те го приемат като дъжд вече. Да, нормално нещо. Нали знаеш, това е виц? Седат две момчета, пушат трева и един вика, заваля дъжд, и другия вика, още ги да правят какво си искат. Да. Да правят какво ще. Значи, да, колко много ми се иска нещо умно да кажа. Е, трудно. Ама, да, то са все клишета някакви ми идват. Не, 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 това не са клишета, добре стана. Ами, не знам, го пусне така. Трябва да работим. Трябва да работим. Трябва да работим. Това е единственият начин то, точно, да работим. Това е най-много, да най-много, ни се, най-много се пречи. Да, да сме заедно, ние се сме разделени и то не може да работиш като си разделен. А знаеш ли какво ни разделя? Аз забелязах, че ако в киното хората спорят за 200 000 лева, нали имах допир с театъра тия дни пак. Съжалявам за 300, за 300-тен път. Ами те хората в театъра се карат за 200 лева, братко. Ти затова не живееш в театъра там. Нали? Ами аз, да, не живея там. И предпочитам да не живея, но пък вчера бях, с нощи гледах Виктор Калев. Прекрасен Виктор. Изключителен талант. Грамофон ли? Да, грамофон, да. Изключителен талант. Говори на един метър от мен. Ние сме приятели. Той сега е актьор в моя филм. Все едно, Виктор не прави изкуство. Все едно гледах самото изкуство до себе си. Много видях, и видях как 400-500 човека публика са изправени на крака и го обожават и той контролира и той оставя нека всяко да кажем... парченце от душата си там. Театър е пълен! Как да няма пари? Нека да кажем, че и са думите в устата на Виктор Калев. На нашата приятелка? Да. На Ванчета? Да. Да, на Ванчета. Да. Еми да, ти... Мартин ми е обещал да ми напише нещо от 10 години, което се казва... Не, при. Страх. Трябва да оцеляваме. Страх, да. Страх казва, да. Пари има. България не е бедна държава. Да. Въпросът е къде са парите? Къде са парите? Върнете ни парите. Ако не, да си ги вземем сами. Ако не ни ги дадете, си ги вземем сами. Ами то... Вчера имаше банка обрана в Сливен. Това ли е? Ще си ги вземем сами. Не, друго нещо имам предвид. Знаеш какво? И то аз говоря доста метафорично. И това е един много, много дълъг процес. Процеса на изграждането на революцията, процеса на формирането на почвата на революцията. Съзнанието. Съзнанието и процеса на това хората да узреят, за да видят, когато техния пророк, техния рол модел, както е в момента модерно да се нарича, техния Христос, ще се появи и тогава, те да го познаят. И тогава всичко свърши страшно бързо за една но никога няма да узреят всички, защото всяка революция минава през съпротивата на масата. Основната маса, тя не се дига. Дигат се лудите. Дигат се артистите, дигат се младите. Лудите, младите и артистите, тия правят революции. Всички други не правят революции. Ами да, помним трагичния пример от априлското въстание, но пък от друга гледна точка, защото априлското въстание е може би най-точният пример за нашия български менталитет. Да, наша революция. За хубаво или за лошо, да. Защото има и много хубави неща в този менталитет. Ние сме царе по оцеляване. Слагаш българин където и да е по света, в каквото и да е общество, то оцелява. То е много добър. Но върни се на априлското. Да, но при априлското въстание е толкова ясно всичко показано. В смисъл, няколко млади момчета жертват живота си в името на кауза, в името на идея и цялото общество тотално си затваря. Но пък отзвука, да, може би. Затова и твоята идея, отзвука беше важен при приступното въстание, но то затова и твоята идея е прекрасна. Индже, който е просто разбойник. Той е бандит, той е буклук, пропадняк. Обаче в един момент сърцето му, бе, нещо го кара. Обръща се така, после се обръща на вам. Точно така, и... да. Божия глас го мислиш, кара, че е Божия глас. Съвест. Съвестта му. Сърцето, да. Това е съвестта му. Нали сърцето е по-метафор? Съвестта му. Не е съвестта, бе. Ами то това сърцето е нещо е квантово, съвестта, нещо неизказано. Нещо, което как ти обръща... Как ти обръща, как ти обръща десницата с ятагана? Емоцията. Смисъл емоцията в него. Емоцията в интернет. Той гледа някакъв филм, нещо му се случва, да, вижда сцената. Но през това време се подготвя тази почва, за която говорим. Аз затова казвам метафорично. Това може да се случи след като сме умрели отдавна, но ще се случи, то свет, то, цялата за бунта световна, говори. Разбира се, говори за революцията. Цялата световна история го доказва. Не може, той света се развива по този начин. После спиралата се върти, най-вероятно след стотици години ще се случи нещо подобно, богатите пак ще изяждат бедните, бедните пак ще стоят наврени в ъгъла, да. Пак ще подвиват опашка и се радват на едно парче хляб, да. На едно кокълче. Да. Това ще се случи. Мъро пророкува революция в студиото на Мартин Карбовски. Обичам те и трябва да продължим да се виждаме на всеки 10 години в следващите 100.
Благодаря. Обещаваш. Благодаря, обещавам само да сме живи и здрави и да имаме свободата, защото свободата, Санчо, къде се намира? Салам, какво беше? Свободата, Санчо, е на върха на копието. Ама в рекламата е в салама.